Или да се тъпчеш с буклуци. Червата ти се възпаляват, ако не приемаш фибри и скоро ще се разболееш. Не пиеш достатъчно вода и минералите се натрупват и втвърдяват. Така се образуват камъни и причиняват болка. Просто пий вода редовно. Твърде много сол и твърде малко движение повишават кръвното ти налягане. Аз съм под постоянно напрежение. Движи се повече преди да е станало късно. Когато лягаш да спиш веднага след хранене, киселината се връща нагоре. Затова усещаш това неприятно парене в теб. Когато ядеш твърде много захар, аз се натоварвам прекалено много и постоянно произвеждам инсулин. Моля те, намали захарта преди да се изтоща. Заливаш ме с алкохол постоянно и очакваш всичко с мен да е наред? Претоварен съм и трупам мазнини. Намали темпото или ще започна да отказвам. Когато има твърде много мазнини и не се движиш, налягането вътре се повишава. Вече боли. Имам нужда от движение и по-лека храна. Когато дишането ти е неравномерно, не се изпълвам напълно. Това води до умора и напрежение. Дълбокото дишане и чистият въздух помагат.